Здравейте хора, съжалявам, че от доста време не съм снимал видео. Днес ще играем на Stumble Guys и новите неща на Stumble Guys ще ги видим. В момента, както виждате, влизаме в Stumble Guys. Имаме този скин първо. И бая сме напреднали и почваме да играем този блок даш, който е супер як. И също така от този аз пък блок даш има и нови неща, които са добавени. Също така с някакви неща много рядки за откриване. Аз взех два емоута. В смисъл не рядки за откриване, обаче са някакви като